ние вървим по този път. И Божието Слово ни казва, и най-глупавия, брат и сестри, ако върви по този път, няма да се заблуди, защото той е един път, който води вечността. Тази сутрин нека Бог да благослови Словото си, слушателите и всички нас, които сме тук. Ако обичате, нека се справим. Който има Божие Слово, Библия, нека да отгърне на Псалом 8. Псалом 8 от 3 до 8 стих. До 6 стих, извинявайте. Псалом 8 от 3 до 6. Когато гледам Твоите небеса, делата на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, казвам си, що е човек, за да го помниш? Или човешки син, за да го посетиш? Ти си го направил само малко по-долен от ангелите и със слава и чест си го овенчал. Поставил си го господар на делата на ръцете си и всичко си починил под нозете му. Амин. Тази сутрин псалмистът Давид спира нашето внимание. Братя и сестри, от Божието Слово, което ние сме прочели, ние можем да погледнем небесата, които Бог ги сътворил. И небесата, откакто са сътворени, създадени от Бог, те се седят така. Защото Бог е заповядал, като виждаме луната, звездите и всичко, мога да кажа, като погледнеш толкова време, небето, това е един като театър, който се радваш в Божието присъствие. И продължава Божието Слово, който ни казва, брати и сестри, наистина казвам си, що е човека, за да го помниш, или човешки син да го посетиш. На друго място се казва, че човекът е като пара, която днес се има и след минути изчезва. И човека Бог помни. Що е човека да го помни? На друго място казва, че човекът е като черви. Днес го има, а утре го няма, умира. Но Бог помни своето си творение. И тази сутрин, ако ние не помним нашите обещания, ако тази сутрин ние не помним Божията милост, Бог иска да ни припомни тази сутрин, че Той помни. И първото нещо, което искам да кажа, днес Бог помни своето творение. И Той се грижи за него. Бог го помни. Ние можем да създаваме нещо и го забравяме. Но Бог помни, че Той е сътворил небето, земята и всичко онова, което виждам, очите ни и дори това, което не можем да размишляваме върху него, Господ го помни. Иска да каже тази сутрин на второ място, днес Бог помни жертвата на своят възлюбен син на Голгота. Ако ние забравяме някога да споменем Голготският кръст, ако жертвата на Христос, Бог помни. Преди 2000 години и повече, като беше изпратен Исус тук на земята, Той помни какво трябваше да извърши Исус и това, което извърши Исус, Той го помни. И тази сутрин, заради жертвата на Исус, заради Голготският кръст, Той помни.
брат и сестри, че Той изпратил Сина си и умря за човечеството и възкръсна. Днес Бог помни всяко свое чадо. Вие ще обърнете внимание, братри, когато вика към Него. Ако днес ти викаш към Бог, ако днес ти се молиш пред Бог, ако днес призоваваш името на Бог, Той те помни. Обърнете внимание тази сутрин, брати и сестри, на първо място мога да кажа желанието и нуждата на човека да бъде помнен. Днес всеки човек има желание да бъде нуждата му да направи нещо, за да може да бъде помнен дълго години. И това е желанието на човека. Обърнете внимание, първото нещо, което ще кажа, брат и сестри, страхът на съпругата да не бъде забравена от мъжа си. Човекът има страх. Затова иска да каже, че как могат да ме запомнят? Знаете ли, макар и още не съм навлязал в Божието Слово, моментално ми идва, брат и сестри, един пример. Един, мога да кажа, човек, който направи в едно село една голяма чешма, за да всеки да пълни вода да си пие. И поради тази причина, казва, заради тази чешма, която ще направя, хората ще ме помнят дълго време. След това се сети да направя една църква, хората да отидат да се покланят на Бога и поради тази причина дълго хората ще говорят за мен и ще ме помнят за добро. Третото нещо, понеже те са били две села и минало една река, той построили един голям мост и казва, за да могат хората да минават от едната към другата страна и да ме помнят с това. Говорим за помнене, запомнете, брати и сестри. Но слушайте, брати и сестри, когато всичко това отмине, ние забравяме. И Божието Слово ни казва днес, страхът на родителите да бъдат забравени от децата си, затова те им купуват коли, правят им къщи, за да могат да помнят своите си родители, това е добре. За да могат да не забравят своите си родители и на стари години да се грижат за тях. На стари години вижте децата да са близо до семействата си. Божието Слово ни казва помнения човек от света. Днес в света кого помни? В света се помни, брат, човекът е помен поради богатството му. Знам, че когато има богати хора, те се помнят дълго години, брати и сестри, говорят за тях. Човекът е помнен поради славата, която слава има в себе си. Например, ще кажа така. Ще дам пример. Брат Шабан, макар че е преминало 20 години, но ние го помним като добър човек. Като пророк човек, като човек, като Божий човек, който наистина Бог е работил чрез него. Човекът е помнен поради тайната. Човек е помнен. И давам ни пример. Анания и Сафира скриха парите и казаха, брати и сестри, тази част ще скрием, а другата част ще дадем за Господа. Това беше тяхната тайна. Всяка тайна, която има в човека, ще бъде пред Бога наяве. И нищо не може да се изкрие нещо, което е в тайно. Бог го виждано видял. Човекът е помнен поради красотата си. Мога да кажа, евреите, египтяните убиваха всички мъжки деца, които раждаха жените, момчетата, те ги убиваха да не
за да може това поколение да не расте. Но когато една жена роди прекрасният Моисей, красивият Моисей, обърнете внимание, те бяха готови да се жертват заради неговата красота и го скриха. Човекът е помня. Заради красотата. Обърнете внимание, всички тези спомени, които Божието Слово ни говори даже сутрин, Бог иска да ни каже, но когато съм човек, Бог, брат и сестри, иска да ни каже, но когато всичко това премине, какво става? Бог иска да ни каже тази сутрин условието на Бог. Той знае, че вие ще бъде забравен от близки, от приятели, от роднини, когато всичко това премине. Безусловното помнение на Бога човек. Бог не дава никакви условия. Им богат ли си, беден ли си, слаб ли си, силен ли си, болен ли си, здрав ли си, Той те помни. Няма условия, които Бог да поставя условие и ни казва, братя и сестри, за разлика от света, Бог помни човека не само когато е богат, но когато е беден. Бог те помни. Да, братя и сестри, не само когато има слава, но когато изгуби славата си и човеците те презират, но Бог те помни. Вижте, братя и сестри, Бог помни не само когато имаш пари, но когато нямаш пари, Бог те помни. Помненият човек поради Божията любов. Ето защо. Първата причина. Защо Бог помни? Бог помни сътворението си. Бог помни чедата си поради Неговата любов. Не за друго нещо. Защото Бог толкова не обича, че даде своят единороден син да ни погине един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог помни тази любов, която има в себе си към човечеството. И знаете ли, братя и сестри, иска да ни каже, за разлика от света, Бог помни човека само когато е богат или когато е беден. Не само когато има слава и когато изгуби славата си. Бог помни заради своята си любов. Исаия 49, 15 и 4. Може ли майка, жена да забрави своето сучещо дете, та да не се смели на чадото си в утробата си? Всяка майка се грижи за детето си, която излезе от утробата им. И Божието Слово иска да ни каже тази сутрин, обаче, ако и да забравя, има случаи, които майка изостава децата си и чества. Има случаи, които родителите се пръскат и децата изобщо не ги уважават. И Бог иска да каже, ако обаче те забравят, аз все пак, чадо, няма да те забравя. Тази сутрин Бог обещава, чадо, каквото и да стане с тебе, през каквито трудности да минеш, аз няма да те забравя и никога няма да те оставя. Човекът е помнен от Бога, защото е част от Бог. Първо той беше, понеже обича много човека, това е помнен. А сега иска да каже, вие сте част от мен. Ето за това ви помня. Не мога да ви забравя. Можеш ли да забравиш? Мога да кажа, братя и сестри, отново ще кажа, децата си, които са част от тебе. Не можеш да ги забравиш. Можеш да не им помагаш, но не можеш да ги забравиш. Те са част от тебе, казва Божието Слово. В Битие, 1 глава, 27-28 стих. А Бог създаде човекът по своят образ. По Божият образ го създаде.
мъжко и женски пол ги създаде и Бог ги благослови и им рече: плодете се и се размножавайте, напълнете земята, обладайте, владейте над морските риби, над въздушните птици, на всяко живо същество, което пълзи по земята. Ето, ние сме част от Божия дух. Знаем, че човекът е направен от пръст и Бог духна в ноздрите му, една част от него влезе в човека. И тази част, искам да обърнете внимание, Бог изиска плътта ще се пробърне пак отново в пръста, но тази част Бог те изиска горе. Защото тя е Него, тя не е наша. Тя е Него и Той изиска отново да бъде при Него. Какво означава това? От прочетеното слово, какво означава това? Първото нещо, направен по Божият образ. Ние сме направени по Божият образ. Може да не приличаме на Бог, но по характер трябва да приличаме на Бог. Нашият Бог кротък, нашият Бог смирен, Неговият образ. Виждаме в света образа на Бог. Образа на дявола, убиец, крадец, какво ли не върши. Образът на Бога, какъв е образът на Бога върху човека. Божието Слово казва на второ място: обърнете внимание, брасли, понеже носим в себе си Божия дух. Тази сутрин не забравяй, че носиш в себе си Божия дух и, братя и сестри, за да може Божия дух изявява всичко, което вършиш, което правиш. Тази сутрин Бог да ни помогне и да ни благослови. На второ място искам да кажа тази сутрин, братя и сестри, наистина Бог, човек е помня от живият Господ. Човекът не презлиза от животинското царство, но от Бог. Както света казва. Човекът е създаден от маймуна, казва света, или учените в този свят. Но, братя и сестри, не знаем, че човекът е създаден от Бог. И ще ви дам примери, които иска да ни каже, братя и сестри. Първото нещо искам да кажа: ако кажеш на тези хора, които вярват, че са създадени от маймуна, ако ти му кажеш: ти приличаш на маймуна, този човек ще се обиди. Обърнете внимание, братя. Но вторият пример иска да ни каже: ако ти му кажеш, братя и сестри, че ти приличаш, децата ти, жена ти и самия ти приличаш на ангел, ами нали той, братя и сестри, не вярваш? Но той се радва. Един атеист, той не вярва нито в ангели, нито в Бога, той не вярва. Но ако каже, че децата му са красиви като ангели, той се радва. Тази сутрин Бог да ни помогне и да ни благослови. Човекът е произлезен не от този животински свят. Пример, иска да ни каже тази сутрин Божието Слово. Бог ни помни по име. Никой не може да забравя, ако някой забрави твоето име. Бог е помни. И знаете ли, идваме в мисълта, когато Савел, гонителът Савел, след това става апостол Павел, когато гонеше за Дамаск вярващите по пътя, който служиха на Бога. И когато Бог го срещна и му казва: Савле, Савле, защо рита срещу мене? Кой си ти, Господи? Сега стани, отиди в домът на Анани, на улица Хава. Обърнете внимание, той знае адреса ти. Той знае улицата ти. Той знае номерът ти. Той знае адреса ти. Което Божието Слово категорично иска да ни каже с този пример. Бог помни. Да, ако забрави някой името.
Бог не забравя. Бог ще не вика по име. Защо? Защото имената ни са записани в книгата на живота. И той ще не вика горе по име, казва Божието Слово. Обърнете внимание, Бог помни твоето жилище. Той знае твоят адрес. Знае твоето жилище. Мога да кажа твоето жилище от какво се нуждае. Знае твоят адрес. И, братя и сестри, ще ви кажа още един пример, за да може Божието Слово да бъде по-ясно. Един човек имал една хубава елитна крава, която струвала много пари. Реши да отиде на пазара да продаде кравата, за да може с тези пари да си купи кон, понеже имаше нужда от кон. Продаде кравата, взема парите, отиде вкъщи и си мислеше какъв кон трябва да купи за тези пари. През нощта Бог идва и казва на човека, на този човек: продаде ли кравата? Да, Господи, продада кравата. Сега искам тези пари, които са в плика, да отидеш в еди кой дом. Има един прозорец отворен и да ги фърлиш от прозореца. Той се събуди, мисли и разсъждава. Един ден мина, 2 дена мина, но вътре през Святия Дух не му дава мир. На третия ден казва: ще отида. Видя същата къща, която той видял съна си, същият прозорец, този плик, без да изкара пари от тях, отиде и ги фърли. Мина една седмица. Обърнете внимание, мина една седмица. Той се моли: Господи, аз извърша Твоята воля. А сега искам, Господ, да ми помогне. Знаете ли, една сутрин станал рано, излиза навънка, не може да спи. Втората сутрин станал по-рано, не може да спи. На третата сутрин става, братя, някъде към 3-4 часа. Не може да спи, понеже се притеснява. Като отвори вратата, видя един кон вързан на оградата му и на гърба му пише: подарък от Бога. Само да бъде на Бог. Бог знае твоята нужда. Бог знае твоят проблем. Бог знае, че ти имаш нужда от къща, от Бог. Бог знае, че ти имаш нужда от оцеление. Бог всичко знае. Тази сутрин Бог те помни, че си слаб, че си намощен, че си болен. Бог не те забравя. Бог иска да ни каже тази сутрин: Бог помни човека поради немощта. Немощни сме хора, немощни хора. Обърнете внимание, братя, и какво ни казва Божието Слово. Бог помни човека, когато е добър. В Йов, 1 глава, 8 стих. Бог помни добрите хора. Йов беше добър. Обърнете внимание какво пише. После Господ рече на Сатана: обърна ли си внимание на слугата ми Йов, че няма подобен на него като на земята, човек непорочен, праведен, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. Бог помни Йов. Защото Йов винаги правише добро. Йов какво добро правеше? Всяка сутрин принасяше жертви. Той имаше 10 деца. За всяка сутрин принасяше жертви за децата си. Всяка сутрин ние принасяме ли молитви за децата си. Йов Господ одобрява всяка сутрин да се молиш за семейството си. И обърнете внимание, и още продължава, не само, че правеше жертви, а Божието Слово ги описва, че Той няма подобен като Него на земята. Обърнете внимание, Бог попита Сатана, защото Сатана, той обикаля и той е клеветникът. Като направиш нещо, аз говоря онова време, не сегашно време, онова време,
той отиваше за сажи пред Бога и клеветеше братята. И Бог затова иска да каже, че видял ли си моят праведен Йов, няма подобен на него като земята. Човек непорочен и праведен. Човек непорочен и праведен. И днес може би Божието Слово иска да обърнем дали ние сме непорочни. Дали обичаме правдата на Бога. Дали служим с правдата на живия Господ. Вижте, и продължава Божието Слово, като ни казва още братри, който се бои от Бог. Днес нашият Бог, комуто служим, който животът е в ръцете му. Вижте, ние живеем в ръцете на Бог, който се бои от Бога. Днес наистина нека да имаме наистина страх, първоначалната мъдрост да има страх от Бога. Ето от мъдростта откъде идва. За да има страх от Бога. И още продължава, брати и сестри, и ни казва, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. Ние не трябва да се съединяваме с злото. Брати и сестри, не знам, вярвам, че всеки разбира Божието Слово, но правите компромис. Ние не трябва да се съобразяваме с злото, а да се отдалечаваме от злото. Защото наистина един Божий човек, той не трябва да обича злото. Не трябва да обича отмъщението. А трябва просто да се отдалечава от злото, казва Божието Слово. Обърнете внимание, че Бог помни човека, когато е зле и когато няма. Бог помни, че в нужда си, проблем си, зле си, твоето състояние, семейството на състояние е зле. Той знае. Бог помни човека тогава, когато е беден и се обърне към него, Бог ще го благослови. Днес трябва да знаем. Всеки един беден човек, ако се обърне към Бог, Бог е готов да го благослови. Филипяни 4:19 казва, а моя Бог ще снабди всяка ваша нужда. Ако вярваме тази сутрин да дигнем ръката си, че Той снабдява с нуждите, проблемите, Бог снабдява. Винаги да има храна на трапезата, ни казва Господ Бог Исус Христос. Божието Слово ни казва още, брати и сестри. Бог помни човека, когато е здрав и когато е болен. Знаете ли, днес има хора, търсят само здравите хора. Ама кой посещава болните? Ако човек обича болните, той ще ходи и ще ги посещава. И какво ни казва Божието Слово? За пример тази сутрин в Исаия 53:5, какво казва? И в неговите рани вие се целихте. Ние се целихме. Тази сутрин Бог иска здравия човек да отиде при болния човек, за да може да донесе благата вест и Бог да го цели. Затова днес Бог помни. Ако Бог помни, помните. Слабият, немощният, болният, нуждаещият си помни. Бог помни човека поради смъртоносният му грях. Не само добрите хора. Поради смъртоносният му грях той го помни. И затова от Йоанна 3:16 Бог толкова възлюби света. Заради тези смъртоносни грехове Бог изпрати своят Син Исус Христос. За да може, брати и сестри, да ни очисти. Бог помни всичко. Помни всяка наша дума, всяко наше деяние
И всяка наша мисъл Бог помни. И дори по някой път виждам братите да правят си шеги. Но Бог помни. Правят се подигравки. Бог помни. Аз казах една бяла лъжа. Казах така помежду другото. Не. Бог помни. Той е сериозен и Бог помни думите ти. Бог помни мислите ти. Бог помни всичко това. И затова иска да ни каже, брати и сестри. Исаия 43:29. Аз съм, който излечих твоите престъпления. Бог е този, който излечи престъпления. Заради себе си. И няма да се спомня вече за греховете. Амин? Затова трябва да внимаваме. Ако Бог не е простил греховете, и няма да се спомня за тях. Задам се въпроса, и от днес нататък трябва ли да вършим грехове? От днес нататък трябва да ходим по Божия път. От днес нататък трябва ли да помним Божията милост? И аз вярвам един ден. Един ден. Той ще дойде. Той ще дойде. Вижте, брат Селин, не можах да разбера 70 години, кога мина върху живота ми. Не може би, брат Селин, това нищо не е. Христос преди 2000 години дойде и може би някой го съправил, че Христос е дошъл. Но Бог помни. Нека да, когато вършиш нещо, Бог го помни. Има книга, но има и книги. За добрите неща и за злите неща Бог ги помни. И тази сутрин мога да кажа, казвам дори на себе си. Когато говоря, не говоря само на вас, говоря за себе си. Ако има нещо да се прощаваме. Ако има нещо да се помолим, Бог да ни прости. И от днес вземи решение. И знай, всяка твоя стъпка, всяка твоя дума, всяко твое решение, всяко твое мислене, Господ го помни. Нека се представим. Брат ми, нека се